Айде, ходи. Винката не е сега за снимките, да. Чай, сега ще я понеси вода. Айде да видиш как си, как си, че как да, си играеш. Да, ако ми я махнеш, Сашка. Да, бе, тя е... Иди, що не я пуснеш от каишката? Абе, няма да избягаш. На три крака къде ще избяга? Има едно малко с тиганета. Няма страх. Не знам, да не я гоня. Няма. А, още ли да тича? Хайде.